Здравейте хора! Започвам с нещо много важно. Искам да благодаря на всеки един от вас, защото стигнахме 3000 човека в канала и за мен това е адски много и още не мога да го повярвам, но много благодаря на всеки един абонирал се. А сега проблема, който всъщност започна на Нюрбургринг и не беше решен само 2 месеца. А колата влизаше в тежки аварийни режими и пробвах с първото нещо, което беше регулатора на рейла. Регулатора на рейла седи най-отзад под колектора и трябваше да се свали колектора. Това е оригинален датчик на Bosch. Някой вече го отварял, така ми го дадоха, но видим. Имаме да махаме един колектор отново, но докато махнем колектора, трябва да махнем всичкото това отгоре. Ето за този датчик говорим. Сега ще го сменим. Да, но да стигнем до там, трябваше да махнем колектора. Малко с тежки нарани го свалих стария, защото всеки път забравям къде се върти и всъщност е тук отдолу. 2005 година, новия е 2024. Да видим дали има разлика в качеството. Датчика е сменен. Правя някакви тестове тук в 11:30 вечерта, ходих на тангентата и познайте какво. Преди не можеше да задържи рейла след даване на газ до край, сега въобще не може и да го направи рейла. Реално към 3000 оборота влиза в авариен режим директно, докато преди и след като върнеш газта, влизаше в авариен режим. Сега ще ви демонстрирам точно какво прави. Тук непрекъснато чиста грешката, понеже влиза по съвсем друг начин в авариен режим. Оригинален Bosch. И въпреки това имам проблеми. Не знам какво да взема. Най-вероятно нещо от моргата ще. Защото това не ми се струва много логично. Ето, показвам ви какъв е проблема. Караш си, никакъв проблем. В момента колата може да се изрязва, докато предишният датчик не ми даваше въобще, тя изгасваше. Докато тук мога да се движа, но колата минали 3000 оборота влиза в авариен режим. След което започнах с модула на помпата. Той е модул, който контролира напрежението на помпата и става въпрос за помпата в самия резервоар, която седи. Ще разберем наистина дали това ми е проблема от ринга, когато колата ми гаснеше след като върна газта. Нека видим. И на тази кола, тези модули се намират ето тук зад седалката. И понеже това е седан, разбира се, и за да му се мръдне седалката, трябва да се отштракнат, да се свалят няколко болта, да се отштракнат тук отзад. Ето го модула. Достатъчно ми, колкото да бръкна да го сваля. Супер неудобно го правя. На улиците е така. Така. И да видим сега дали ще пожелае. Не, още малко от другата страна. Сега. Да. Проблема е, че за да го... След като сложа това модулче тук, колата повече няма да запали. Ще пробваме наистина да видим дали е така, но ако не запали колата, ще се наложи с компютъра да обучим модула, че е за тази кола. Значи това са оригинални релета, на това му съвпадат точно цифрите и колата трябва да запали. Макар че тук има разлика в тия две номерчета. Но доколкото знам, когато му съвпадат цифрите, трябва да запали. Това ми изглежда в по-лошо състояние. Така че мисля да заложа на другото. Пращат ги от моргата с конектори, което е чудесно. Запали. Явно когато е оригинално релето пали. Но когато си купите aftermarket такова, всякъде гледах, че няма как да запали. Започнах с тези неща, но реално проблема не се променяше. Смених 3 филтъра горивни. Реших да сложа филтър, който няма подгрев на него и клапан, който се оказва, че
На подгрева има и също така едни клапани, които регулират налягането. В момента леко си почивам под колата. Не, сега ще ви покажа какво правя. Ето го това, за което ви говоря. Това всъщност се води нагревателно вътре. Ще ви покажа едно видео, което един човек го разпърчето с това нещо, защото това не може да се оправя. Общо взето това се води нагревател, когато отключите колата, нагрява филтъра и вътре нафтата и има адски много клапани. Също така го водят и как се казва, цетка. Но вътре има доста клапани и е много комплицирана система. И сега ще се опитам да запаля колата без това нещо. И ако колата пали и ми показва правилно наляганията и всичко, и ще шунтирам, ще смени филтъра с обикновен такъв. Сега ще видим какво ще стане. Бърза равносметка. Махна го това нещо. Щупи ми си тук мъркуча. Т.е. надката, където е щампон мъркуча и трябваше да изрежа трапата и да наснада един друг мъркуч, за да се оправят нещата. Та букса за подгрева и самия клапан съм я прихванал към другите мъркучи и съм я облепил с тексил, за да не влиза мърсотия и да може да си се използва във времето. И това е филтър от Vaiska Henx, но в смисъл хубава марка, нали, някакъв среден клас, не е някакъв хуб. Вързано отпред и горе-долу пасва както трябва да пасне. Филтърът е 46-320 дизел. Ще го изтестваме и ще видим какво става, дали проблема бил в този клапан отзад, който вече ви показах. Ако искате да си купите кола с чисто минало и без лоша история, удари, кражби и така нататък в Европа, Канада, Америка, може да използвате моя промокод в Car Vertical, Just Drive, и това ще ви даде 20% отстъпка с този промокод. Също така може и да кликнете долу в линк, а не да попаднете на лоши екземпляри, като например тази 90 единица, която е в Румъния, но с кофти история, след което оправена и продадена най-вероятно. Колата е била внос от Германия и може да видите цялата история. Тъй, че използвайте промокода Just Drive, 20% отстъпка имате на Car Vertical. Аз лично съм го използвал за една от моите коли. Това беше с моето кабрио, което имах. Видях колата в Италия, видях, че е чисто минало, няма въртени километри и най-вече, че колата беше минала годишният технически преглед няколко месеца преди аз да я купя. Махнах, изолирах тази част на колата, продължаваше да не прави повече от 1000 бара рейл. Както знаете, тези проблеми не се решават никак лесно. Просто имате една грешка, недостатъчно налягане на рейла. Това е. Абсолютно съм гледал всякакви логове и разбира се, всички започваха, хората, които разбират, всички започваха с това, виж си софтуера. Нали? Логично е да си видя софтуера. Когато се караше на сток, нямаше софтуер в нея, освен изолираните екологи, и въпреки това проблема беше там. Знаех, че проблема не е в самия софтуер, а е в някакъв механичен проблем. В момента е почти в стоков вид колата и за съжаление прави все по-често и по-често мизерия, особено на леко каране, дори без много натискане. Колата продължава да не задържа рел, особено след натискане и връщане на газта. Това, което иска и което дава, пада адски много. Голяма разлика между това, което иска и което дава. Чакам си пътната помощ. Така че днес смених помпата в резервоара, още един регулатор на рейла смених. Понеже ме съмняваше, че оригиналният, който от Bosch, има някакъв проблем. Но ето сега реши да умре. И умря тотално, не прави никакви налягания, най-вероятно ГНП-то си замина. Ще взема едно ГНП и ще трябва да се смени и то. Това е положението. Не съм го карал на максималните 1800 бара никога. Ще ви държа в течение, защото проблема се оказа бая по-сериозно от това, което си мислех. Още като взех колата и преди да имам софтуер, имаш от време на време наченките на проблема, че колата някой път спира да върви. Но ето вече умря. Знаех, че ще стане, но точно преди празниците не мислех, че ще умре тотално. Мислех, че ще е просто там някакви грешки и до там. Но тя почна на всяко натискане на газта да свети check engine и да няма налягане. Ето ми го и превоза. Идва!
Поех вчера да ви снимам в момента как изглеждаме. Отварихме на камиона и сега ще направя още някои тестове, че ми е интересно, нали, дига налягане догоре. Какви са грешките. И сега ще видя дали идва нафта пред до помпата. Странно идол се издава. Откачихме маркуча. Ще сложим това шишенце да видим дали го пълним, като въртиме. И да видим дали има гориво отзад от резервуара. Много тъп проблем. Хората са казали: не пипай лайното, защото почва да мириш. Проблемът беше свързан само единствено с мен. Това ми е старата помпа. Това е помпата, която сложих вчера и след която изгаснах. Сега ще ви покажа точно защо беше изгаснала колата. Защото не бях закачил, разбира се. Ето е този маркуч. Не знам дали го виждате, ето фокусира го. Точно е този маркуч. Не беше штракнал хубаво, се беше откачил. Реално след като минах по дупки се е дръпнал повече и затова може би изгасна. 25 декември реших, че трябва да смена помпата. Бях взел R90 работеща, свалена от работеща кола. Имам доказателства, има и клип. Трябва да си на 25 декември точно да разглобяваш помпа за високо налягане. Реално няма да разглобявам, ще я сменя, ще сложа малко по-голяма. R90, всички знаят този апгрейд за тази кола. Ще карам на стокови горива, но въпреки това остана последната ми надежда. Реално, за да сменим тази помпа, отново трябва да махна колектора, всичко, което пречи отпред. И да вкараме един специален род, който ще затвори зъбното колело на тази помпа да не мърда. И след това ще сложим другата помпа, която съм я завил. Ето тук. Ето това е прочувството R90. Най-вероятно ще има леко преправяне. Тук трябва да резна едно штуцерче, защото няма да стане. Ама ето тук трябва да стане директно без банджо болта. И ето тук може да видите, там долу трябваше ми специален инструмент, за да махна помпата и да остане колелото и да не падне долу в привариите. R90-ката вече е на място. Само ето този маркуч трябваше да преправя, да изрежа, понеже беше с банджо болт. Ето го банджо болта. И трябваше малко да го прережем самия маркуч и да го вкараме в обратното гориво. Мисля, че това е излишното гориво, да. Но почваме да събираме малко по малко. Общо взето сегата продължава. Взех чисто нова помпа в резервуара, понеже не прави достатъчно налягане тази кола в ниските, за помпата за ниско налягане, и затова не знам каква марка е, горе-долу порядъка на Пиербурга, но отиваме да я сменим. Това ми е последната надежда, защото аз не виждам никакъв друг проблем. Точно така се пресече децата. Колата прави 3,8 бара, а трябва да прави 5,2 ниско налягане. Когато прави 3,8 бара, не достига във високите обороти налягане на помпата за високо налягане, реално не достига. И 3,8 бара са много малко. Поне според моя манометър правеше толкова. Сменявах помпите, разликата е 100 милибара. Не знам, много е странно и двете помпи да са деградирали по един и същи начин, но сега ще разберем. Така, ето е новата помпа. Изходът отгоре може да видите, че е доста по-различен. Горе на самата помпа с маркуча. От оригиналната такава, която е само с един штуцер, но до сега ги мерих и изглеждат еднакви като големина. Трябва да штракна. Без никакъв проблем трябва да штракне това нещо. Явно това може би е подобреният вариант на помпата, защото в Real реално в оригиналната документация на BMW дават тази помпа като заместител на тази помпа. Така че залавяме се за работа. Четвърто отваряне на резервуара. Надявам се вече да ми държат кавичките, с които се затваря този резервуар. Ама сега ще ви вкарам в процедурата на отварянето.
понеже мисля, че не съм снимал тази процедура. Сега ще тестваме, тъмън събрах колата, просто падна батерията на GoPro-то. Падна батерията на GoPro-то, сега ще тестваме. Страшна мъгла е, страшно движение, обаче на нас ни трябва да дадем газ на втора, да видим дали ще минем 1000 бара. Моля ти се, Господи, мини 1000 бара, но това да е проблем, защото не знам какво да правя вече. Честно ви казвам, много съм се отчаял и само това ми хрумва като идея, нищо друго. Така че сега ще видим какво ще стане. Само да ни светне светофара, в момента се намираме в надежда на светофара. И тук ще дадем газ селско, не селско, така се дава газ, така или иначе тук. Не, авариен режим. И от помпата не е. Нямам идеи. Нямам идеи. Някой, ако има идея да ми каже. Аз нямам. Честно. Ето, бяха клекнали да ме снимат с 50, те карат с 70. Добре, нормално ли е това? Окей, снимай си, ама за какво караш и ти с 70? Карах колата пред един приятел, който премери обратната нафта на дюзите. Доста хора ми казаха първо да започна с дюзите, но аз не вярвах, понеже те нямаха корекции. Корекциите бяха перфектни. Не се чуваше нищо от тях. Но втора, трета и пета за около една минута напълниха 3 колбички, докато другите седяха на минимума. Взех 3 дюзи, разбира се, втора употреба, сложих ги и проблема си остана. Отново имахме check engine по същия начин. Никаква промяна. Никаква промяна. Интересното нещо беше, че моя регулатор мереше малко повече от чисто новия Bosch и бях сложил моя регулатор, защото и колата се движеше по-нормално. И затова реших последен път да сваля този колектор и последно да пробвам с чисто новия датчик Bosch. И познайте, проблема се оправи. Реално този регулатор отново беше на колата и въпреки всичко проблема се оправи. Първия път, когато го сложих, колата правеше по абсолютно същия начин авариен режим на 1000 бара. Не можеше да ги мине. Сега го слагам регулатора и се оправи. Така че тези проблеми са доста трудни за хващане, честно казано. Да не кажем невъзможни. Изчетох целия интернет с такава грешка и с такъв проблем и се оказва, че реално никой не дава точно заключение. Има една единствена тема, който човек казва помпата в резервоара. Сложих чисто нова помпа, нямаше промяна. Така че при мен бяха най-вероятно комплексно 3 неща. Помпата, дюзите и регулатора. Явно по-малко от всички тия 3 неща ефектират на горивната система, защото тези дюзи са пиезодюзи и са много бързи и нещо да не е както трябва и колата просто много бързо умира. Честно казано съм много щастлив, че се оправи и в момента колата върви перфектно. Имам малка изненада. Също така взех и друга кола. Пишете в коментарите, ако наистина искате да направя някакво клипче с нея. А аз съм Никола и чао от мен за сега.